В един обикновен двор, в едно обикновено утро, започва нещо съвсем необикновено. Навън светът още се протяга сънено, а баницата започва с тиха любов. Ръце, които нежно подреждат корите. Сиренето е рунливо и солено като сълзи на радост, а кашкавалът, топъл и златист, сякаш слънцето се усмихнало вътре в тавата. Докато се пече, времето забавя хода си. Фурната разказва своята история. Шепне, пука, събужда аромат, който се разлива като завивка през цялата къща. Баницата се надига златиста, уханна, с хрупкави краища. Кашкавалът се разтяга като сън, сиренето се топи като утринна мъгла, а цялото усещане е като прегръдка, която си чакал отдавна. И всеки, който вкуси от нея, става малко по-тих, малко по-мек, малко по-светъл. А когато последната хапка изчезне, остава тишината, в която се усеща цялата нежност на света.